Здравейте, уважаеми телевизионни приятели! В началото на януари на 2020 година държа да ви пожелая здраве, воля и оптимизъм, удовлетворение от свършеното до тук и сили за бъдещите дни. Бъдете честити! Използвам и традиционния израз и ще кажа да бъде. Радвам се, че в днешния прекрасен януарски ден имам възможността да ви посрещна във времето на Балкан Фолк и да ви обещая и че през 2020 година екипът на предаването ще направи всичко по силите си за издигане на националното самосъзнание на всички българи. Смятаме да го направим с много народни песни и танци. Ще се постараем и през новата година да ви радваме с най-интересното от музикалния фолклор на България и света. И за да се уверите в нашите сериозни намерения, започваме веднага. Вижте първо кратка презентация на предстоящото в този първи брой на Балкан Фолк за новата година. Днес в Балкан Фолк ще започнем с песните на женска вокална група за обработен фолклор Авлигите, село Тетово, област Русе. За днес сме предвидили един от танците на танцов състав Хорищенци, град Харманли. Финалната част на Балкан Фолк и този път ще отделим за класацията Песен на месеца. Добихте представа как ще изглежда днес Балкан Фолк. Сега нека да започнем по реда на обещаните изпълнения. Този брой на Балкан Фолк ще открият с песните си певиците от русенското село Тетово. Ще ги видим на сцената на 23-я Старопланински събор Балкан Фолк, провеждан ежегодно в Велико Търново. Ръководител на женска вокална група за обработен фолклор Авлигите е госпожа Павлина Андреева. Поздравяваме я за отличната работа с съставите от Тетово. Чуйте как печелят награди и признание певиците от тази група. Златния медал, който получихте, отлично представяне на тази сцена, но какво се крие зад него? Това, което ние не видяхме. Да, наистина.
След зад по-скоро тези 5-6 минути на сцена се крие много желание и много сърца, пълни преди всичко с български дух. Този български дух се крепи от тези жени, благодарение на техните усърдия, на лишения на време, усилия, средства и труд. Днес се представихме с песни акапелни и с вокален съпровод, обработени. Това е в основни линии, които изпълняваме, но се явяваме и с автентични песни, зависи от условията на фестивала, какви категории има и така. Нали, идеята е да запазим традициите, фолклора, и на базата на него вече са тези обработените песни, които изпълняваме. След изпълненията на певиците от Тетово, сега ви каня да видите и един танц от репертуара на танцов състав Хорищенци от град Хармали. И този състав е сред традиционните участници в музикални празници Еврофолк. В днешното издание на Балкан Фолк ще го видим на сцената на 8-я балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода в Хисаря. Ръководител на формацията е госпожа Галина Христова. Порадвайте се на красивата танцова импресия от Китна Тракия. Браво, мама Роза, цвете градинка нам. Кайто брала та
хубава, добро льома и ги става. На хоро с дружки хордуваш, момците с кришом обляваш. Момците хоро играя, за тебе добро се кая. До тебе кой да се хване, та за ръка да те хване. Четвърти Старопланински събор Балканфолк, 11-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 14 до 18 май 2020 година в историческата и духовна столица на България Велико Търново творческа изява ще имат хиляди певци, танцори и музиканти от всички жанрове на българското фолклорно изкуство. Едновременно с събора и шампионата ще се състои и петото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте и нека заедно да продължим традицията, родена от опита на предците и в името на младостта. Единни стремежа за съхраняване на самобитното фолклорно изкуство. Заедно в каузата за мир и приятелство на Балканите. Девети балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. 4-8 юни 2020 година. Кисария. Градът на императорите, вълшебните избори и живите легенди. Организатори – Еврофолк Академи, Община Хисария, Народно читалище Иван Вазов, под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕА. Заповядайте! Вече сме в рубриката ни Класация песен на месеца и предстои да изпълним пълния и регламент. Следва да си припомним четирите песни от класацията за месец декември 2019 година. След това ще ви представя резултатите от зрителското гласуване и разбира се победителят за 12-я месец на 2019 година. Ще изтеклим жребия и накрая ще ви запозная с новите 4 предложения за първия месец на 2020. Сега първото, с което ще започна, е припомняне на четирите песни, участвали в борбата за вашите гласове през миналия месец. През декември 2019 година в класацията «Песен на месеца» участваха песните. Като първо предложение слушахме Лена Лен Сейла. Пее женска фолклорна певческа група Детелини от село Бачево, община Разлог. Под номер 2 в същата класация и през същия месец звуча Любе Тодоро от видеоалбума на квартет Габрово, село Драгановци, община Габрово. Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец декември. Шапска китка. Изпълнението е от репертуара на фолклорно трио Авлига, град Дупница.
Остана да ви припомня и четвъртото предложение от класацията «Песен на месец декември». Слушаме песента «Че ми пушка пукна» в изпълнение на фолклорна формация «Кенар», град Тетевен. Така изглеждаше класацията през декември. Сега дойде моментът, в който да съобщя резултата. Според броя на гласувалите, песента победителка за декември 2019 година е Любе Тодоро от видеоалбума на квартет Габрово, село Драгановци, община Габрово, заснет прекрасно в етнографско село Боженци. Песента Любе Тодоро се задържа в класацията 3 месеца и след усърдно гласуване на почитателите на квартет Габрово, ето, че изпълнението успя да събере достатъчен брой зрителски гласове, които да му осигурят победата за последния месец на 2019 година. Честито на формацията от Драгановци, както и на всички, които гласуваха за тях, да чуем и видим победителите за предпоследния месец на 2019 година отново. Приятели, стигнахме и до момента, който е любим за мен във всяко първо предаване на месеца. Менчето е пред мен, това означава само едно. Време е да разберем при кого ще отидат музикалните ни награди, DVD-та с народни песни. Шанс да ги спечелят имат тези зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. Започвам да разбърквам талоните. На първия от тях е изписано името на Иван Петков от град Суворово, област Варна. Честито казваме на Иван Петков от Суворово. За къде ще пътува втората ни награда? За Юлия Иванова от град Дупница. Честито казваме и на Юлия Иванова от Дупница. Остана само още една, трета награда. И тя ще е за Стойна Трошанова от село Кулата, община Петрич. Честито казваме и на госпожа Трошанова от
село Кулата. Е, приятели, това са печелившите този месец. Ако вие не сте сред тях, то може да гласувате за своята любима песен и през настоящия месец това ще ви даде шанс да спечелите музикална награда от нашето предаване. Кои са предложенията ни за януари? Първото от тях е песента «Шопска китка». Изпълнява фолклорно трио Авлига към Народно читалище Пейо Крачолов Яворов, 1978, град Дупница. Нека да слушаме сладкогласните изпълнителки от Авлига. Второ предложение за втори месец в класацията е песента «Че ми пушка пукна». Изпълнението е на фолклорна формация Кенар от град Тетевен. Формацията работи към Народно читалище Съгласие 1869 в Балканския град. Samo mi ja čuka, dok ima
третото предложение и първо ново в класацията ни е песента «Хайде рано ле да идем». Изпълнява женски народен хор «Родна песен» към Народно читалище Петко Рачев Славейков, 1908, град Пловдив. Четвъртото ни ново предложение е песента «Зарекох се, мамо, заклех се». Пее мъжка група при фолклорен ансамбъл горнополска песен към Народно читалище Пробуда, 1923, село Овчарци, община Сапарева баня. Успех на изпълнителите от Пловдив и от Сапарева баня, от село Овчарци, които ще слушаме за първи път в класацията. Техните две песни са новите ни предложения. Yeah.
края на предаването е време да си кажем довиждане. Очакваме вашите гласове за песента, която ви е харесала най-много. Направете го на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Вторият вариант за връзка с нашето предаване е на телефон 062 62 34 64, а третият е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път по същото време.